Само ще превеся. Айде бе, ето бе. Това се по-вижда така, сложи отдолу. Сложи го това отдолу. Настрой да млъкни и ти отдолу. Направо под кутията. Чакай да е балансира хубаво. Спокойно да пичуй. Чай да ги снимам сега преди да се изкриви усмивки. Чакай. Значи слагаме те и минават всички поръчки. Да. Карай леко вътре, без сол да го пускате. Дай надолу. Не, балансирай така. Добре, слагай отдолу. Дай те спара отдолу. Да, слагай те. Дай първо голямата, защото Дигнете песен. Чакай. Леко ще ми се трете парът. Няма ги намерим. Дай, ти си. Това. Дайте Деус. Залагаме ли? Общ режим ли е това сега? Какво ще режим? Ами няма още нощ. Какво да? Няма още, давайте ли? Оле, дай Деус. Бе, какви ще са параметрите? Дайте да видим. Общ режим, От тази почва. но общ, не общ, давайте. Ама не е половин час да настройвате сега. Тръгаме и почваме. Гледайте си, дай с Тук сигнал няма. Най-малко насам. Почвата на всяка ще почти. Ние в Бургас нали бяхме, знам какво става. Те на мотите се даже на 20. Сега, давай, дърпай отдолу. Чакай, не бутай. Ти как ти? Къде остави? Ай сега прикарвай. Вътре го клапи пак. Той си е същия сигнал. Чай да видим майлапа. Чакай се. Дай майлапа. Давайте пари сега, какво се тръгва? Ама не. Колко да не е истинска беше отдолу под той. Да. Не, знаеш къде трябваше с Фишера. Трябваше с Фишера, като я фани и тогава да отдолу да е Фишера. Аз трябва да си купя. Това няма. Свържи.